Здравейте, аз съм Шаро и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както се видяли от заглавието, ще тестваме мода Artutido, а именно онова малкото роботче от Междузвездни войни. Има доста интересни неща свързани с него, които Хем ми харесват, хем не ми харесват, но докато разглеждаме мода, ще ви разясня малко повече за какво става дума. А преди това да се случи, ако искате да разглеждаме още модове в GTA и ако имате някакви предложения, разбира се, може да ги напишете долу в коментарите. А ако желаете, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Искам да се извиня за това, че вчера не стримвах, но не ми беше добре. Не знам колко от вас знаят, но от около седмица съм болен и вчера пак малко не ми беше добре. И поради тази причина реших да пропусна стрима, който ще бъде днес от 16.00. Така че не го изпускайте, защото е последен за този месец. А сега е време да се превърнем в малкото и зло роботче. А от страна на управление и на звук, може да чуете, че е все едно колело. А защо е звукът такъв? Защото това реално е просто колело, което е направено на туй роботче. Един от недостатъците, които намерих и до някаква степен не ми харесва, при положение, че от толкова много време се разработват модове за GTA, и помислих, че хората ще са се постарали малко повече, така че да заменят този модел с някой друг, а не точно с колело. Нямам идея защо тяхното решение е било такова. Но, както виждате, мога да скачам, мога и да ходя по-бързо. За жалост, поклащането от колелото все още се вижда. Много ми е чудно, докато съм в колело, ще мога ли да се кача в друго превозно средство? Я да видим. Не. За жалост не. Не ми позволява така изглежда от first person. Нищо не се вижда. Охо! Там виждам а, някакъв проблем. Някои са го ограбили. Мога да помогна на тази жена. О, не! Пра Тобир! Ще ти помогна, приятел! Айде, готов си! А така, я гледайте колко пачки са ми оставили. И стане мога да ги взема, защото съм робот, нали? Ами ще изляза от този робот, за да се прибира пачките. Взели са бая стабилен рекет. Олеле. Здравейте, господа полицаи, аз ви помогнах! И довиждане! Да, както видяхте, той работче разполага с един наистина готин лазер, с който мога да бъда полезен дори на обществото. Но, ако не желая да бъда полезен, мога да бъда един много-много гаден вредител. Нямам идея колко демидж вкарва този лазер, за това предстои да видим. А я да видя дали ще успея да взривя бензиностанция. Ей, там от среща знам, че има една. Як какво ще стана, през човек? Ау, как го преметнах, така. Само веднъж съкам. Нищо не стана. Два пъти нищо. Я да задържа малко повече. Пак не се взривява. Бре, па я здрави бензиностанци. И до тука бяха. Ами как ще се справи с кола? Нека разберем. Така, ще си харесаме от тази спялата. Предполагам ще изчупи прозореца от раз. Запалих я. Да, чупи прозореца без проблем, но я запалих. Което е доста лошо за колата. Абсолютно всяка кола се пали от първото кликане. А гумите? Добре, и гумите и ги пукам. Тя от тази тук ще изгори, но дали ще се взриви? Изглежда, че все още не И замина. Малко ме подгони полиция, затова ще трябва да побягам. Айде, Роботът от между звезди войни бяга от полицията чудесно. Уж дошъл да помага на тази земя, а той пречи. Предполагам, знаете вечера къде съм се заплатил. Усещам как герои ми ще пукне, докато стигна до летището. Айде! Здравей, господин Пазач! А -ау. Господин Пазач обаче не ме хареса и ми пратите ли звезди. Много лошо. Ами, тук ще трябва да разкарам полицията с меню, защото няма шанс да се измъкна, докато съм с колело. Така. Първи самолет. Сте успея ли да го взривя? Олеле. мисля, че нищо не му правя. Така. Я да пробвам с RPG. Ама той това се оказа, че просто е безсмъртен, не за друго. Значи не от роботчето. Добре, да видим следващия. Ей, този тук мъничкия. Или той е безсмъртен. Мали, изтръпнах. Едва мигнах и той вече се изпари. За пътническите мисля, че трябва да се приземява, за да мога да го взривя. Еми, май ще трябва да почакаме малко. Олеле, не знам от колко време висят тук, но самолет няма. По принцип винаги имам късмета да дойде поне един. Ей, там горе във въздуха има един, ама изглежда, че няма да кацне. За жалост. Пак, ако не се лъжа, кацането става от тази страна. Я! Тук намерих малко самолетче. Мога да си поиграя с него. О, oh, what? има и лимузина? А чак сега го разбирам, че има лимузина на летището. Брей! Боц, боц, ботс, боц. Айде, запалиха двигателите. Време за излитане. Боц. Ей го бе потегли. Малко тръгна назад, ама. И до тука беше. Ами лимузината. И тя заминам. Стана само пътнически самолет да взривим. Ето го и него! Трябва да действам бързо обаче. Че не се знае дали ще успея да го взривя. А. Стой! Къде тръгна да бягаш? Амаха! Без никакъв проблем успях да го схрускам. Мисля, че с лазера, който първоначално му отправих, му отколих малко траекторията. И той щеше да продължи и да избяга, но... Разбира се, нямаше как да му позволя такова нещо, след като съм го чакал толкова дълго време. Нещо друго, което ми е интересно за това, Артутиду, е с колко живот разполага и дали ако падна от високо, ще умра. Това тук е достатъчно висока сграда. Да видим. Ще умрем ли ако скочим от нея? Ами, успяхме да се приземим без никакъв проблем. Окей. Okay. Аз предлагам нещо още по-екстремно. А именно, спускане на Чилият. Моля се кача на това. Мале, ще бъде много трудно. Все пак и с управлението на колелото и чудо. Добре, успях да се кача. Еми, ето го нашият прекрасен град.

Олеле майко Все едно съм на ски Такова усещане имам За момента се справяме чудесно Направо невероятно Той Героми ми започва да се измаря от това, че тича, а не от това, че спуска толкова, екстр... толкова екстремен път Така добре засилваме се още повече Ма камък, пропускам го, мале, мале, мале. Какво добро спускане направихме. Ми, ние сме долу. Мисля, че този робот няма какво да го спре. И вие ли си мислите също? Къде е влака? Тук чувам влак. Чух влак, но не го видях никъде. Нека пробваме да спрем влак или той да спре нас. Предстои да видим. Добре, ето, че влака идва. Така, да видим. Започвам да го пукам. Ах ти, безсмъртен влак, умри! Ами. <съща> нито аз, нито влака отстъпва. Оле майко? Няма. Не иска да умре това влак. Ама моето малко робоче не иска да се предаде. Я чакайте. Искам да... Давай напред, давай напред. Искам да опитам да оцеля... Човек, който го кара. Той е... Там убих го. Така. Убих човека. Влака не спира. А, -а, а тук ще се караме. Рип машинист. Еми... Това арту е силно колкото влак. Поне като това мога да го прилича. Защото всичко друго стоях да го взривя. Айде, Пътувай Влак! Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така искате още подобни, не забравяйте, да ще лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мережи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!